Здравейте! Днеска е големия ден, в който ще изтеглиме имената на 100 човека, които участваха в кампанията Love for Humans, която Benetton организираха специално в подкрепа на Holiday Heroes и нашите семейства. Аз тук се намирам заедно с Лео Бианки и Теодора Тодорова от Benetton в присъствието на нотариус и тези 100 души ще бъдат изтеглени днес. 90 от тях ще получат ваучери за 20 лева. Още 10 ще получат ваучери за 100 лева, а само един ще грабне голямата награда от 1000 лева. Теди, сега ти можеш да кажеш какъв беше резултатът от кампанията. С радост бихме искали да съобщим, че събрахме над 1100 дрехи. Благодарим на всички и успех на участниците в нашата томбола. Нотариус Тончев ще ни помогне в нашето начинание. Ами хайде да започваме! А сега тук при нас се намира най-специалният ни наблюдател, Зайо Байо, на който ние ще предадем на отговорно пазене тези имена на 100 човека с ваучери по 20 лева. Сега заедно с Теди ще изтеглим имената на 10 човека, които ще спечелят ваучери по 100 лева. Хайде да започваме, успех на всички! Заповядай, 5. И още и сам. Нали ги отделяте? 5 и 5. Да. Добре, ето, супер. И така, аз имаме, може би, едно от най-тежките, обаче приятни работи, да даваме наградата за 1000 лева на най-голям победител. Тук е нотариус да гледа внимателно. Сега извадим и победител. Победителка, жена. Румяна Павлова, честито, защото спечелише 1000 лева. А между друго, другите имената може да ги гледате в страница, в Facebook, на Holiday Heroes и на Benetton страница на Facebook. Пак ви го повтаря. Честито, Румяна Павлова, ти си победителката на 1000 лева подарък от Benetton. Това може да го четете. Румяна точно, Павлова, точно така, да. И това е за тебе, да го държи здраво. Минава ли само 10 минути от стегнането от томбола и вече знаем, че имаме първата победителка. Колко сте спечели? 20 лева. Как се казваш? Надя се казвам. Надя, по принцип идваш тук като клиентка или просто защо знаеш, че имаме томбола? Аз идвам като клиентка. В Benetton не бях идвала, може би поне една година. И точно на 1 февруари посетих магазина на Витушка. Видях за хубавата кампания. И веднага изтичах в къщи и си намерих две ризи на Benetton и ги занесох в магазина на Витушка. След това събота и неделя рових в гардероба, намерих и други дрехи. Общо 10 бузи съм предоставила на кампания. А трябва да знаеш, че между друго ти от една година не идваш, а сега пак трябва да дойдеш, защото тези 20 лева трябва да купиш нещо и да го използваш със здраве и с любов, не знаеш? Разбира се, аз вече съм си харесала толкова много неща, така че ще го използвам ваучера пълноценно. Благодаря. И пак също на вас гледате страница на Holiday Heroes и на страница на Benetton във Facebook, защото вашите имената може да са точно там, къде съм казал преди малко.